Здравейте и добре дошли отново в видеото, където продължаваме с капания паркур, вече в едно от видеята го снимах през 30 минути и нищо не бях постигнал. Тъй, че ще се помолим тази камера да заради по-бързо, тя да заради. Съжалявам, няма да имам фейскам, но нищо не мога да направя. Тъпо ще виждате цялото. Имам фейскам, окей. Ето е моята хубава мишка. Ох! Темата, която предстои, е реакции, да, ще има реакции, другата е живот. Това означава, че ще разкажа нещо от моят живот. И в момента ще трябва да помисля нещо. Добре, ще разкажа от Ден Вара. О, да, това ще е добро. Това дали ще ви е забавно. Нали? Там сме в момента, в който снимаме видеото от Ден Вара. Беше в къща на ето, който играеше на бара. Който беше барман, аз бях клиента. Илян беше камера, той снимаше. И пак не разбирам от искам. Как са тия лабиринти? Искам да игра паркур, не искам да игра лабиринти. Диги какво правят? Нищо паркур. Това е лабиринт, това не е паркур. Майка си, баща си яла пишки. Ще се пусна тук. Нали? Снимаме си видеото. Първия герой. Хора, които много хубаво се заглеждат, ставах една пара, падна в водата на кучето, който се загледа много хубаво. Значи аз имам запис запазен на телефона. Дали обработен с всичко направено. Каквете и си мисля. Но това видео обещавам, ще бъде качено скоро. Много скоро ще бъде качен то Ден Вара. С описание дори може би. И идвам с героя, де-факто пияния и първия герой, той е най-първия. И има момент, в който спъвам и искам да гледате в левия ъгъл на екрана, ще видите как се стървам парата в водата на кучето. Това беше брутално, не мога, на мен не беше много смешно. После като го едитвах, аз бях самичък като го едитвах, аз го едитвах от компютър на стария лаптоп, разбира се. И го забелязах. Забелязах го как падна и спрях да се смея. Другото вече всички го знаеха, че се случи, но не съм го разказвал пред аудитория, аз също не съм казал. Може да съм разказвал на който не съществува. Нека, че аз го стрих. Окей, готово. Бях казал, имаше един вид, който няма да казвам. Няма да казвам, който не ви го бе интересен. Той е изрязал. Не знам, може и да го имам някъде запазен този кадър, но Илян беше се дръпнал малко настрани да снима. Малко вдясно мисля, че беше отишъл. И аз съм засилен да идвам да почвам. Скетча и се спънах. Де-факто прожектора. Софтбокса. CDT, тук да кажем, че е прожектора. Има едни крака тук. И аз идвам. Дай ми нещо. И аз идвам от тук и се спъвам в софтбокса. И го събарям, аз като пълнил ли го време падам с него и софтбокса върх мене. Това беше брутален етап. Просто издранча на земята. Пък има едни етапи. Кадрите от последната сцена. Защото видеото е снимано, мисля, че към 8 часа. Нова година. Ако помня правилно. И е тъмно. И после кадрите на другата сцена. Нали? Светло е в по-7, по-светло, защото софтбокса върви и бяхме с камера, защото Борис, който вече не е част от групата, той имаше много професионален канал. И качваше на професионално ниво с прожектор, с хубава камера, дето аз буквално снимам с телефон. В момента не. Но той снимаше с телефон. Като цяло снимахме с хубава камера, където бяхме светнали прожектора. Това възможно ли е да бяхме и светнали прожектора, или да я подготвим като хората. И е няколко пъти по-светло, заради софтбокса, който като цяло не е влизал в кадри, освен в момента, в който се впънах. И всички са хилят като пълни от тести и аз също. Нищо е млад пълна на това са подробности. Мина го най-накрая. И
Просто беше много забавен момент, където се прибих с софтбокса. Но да, като цяло и етапите. Гледайте, едното е снимано в 8 часа. 8:30, 9. Тия етапи. И вънка е тъмно, защото имаше едно място, дето се виждаше на прозореца, и вънка е тъмно. И се отразява софтбокса, цвети и прожектора на камерата. А на другия ден, пуснеш ли прожектора, ще ти извади очите. Пуснеш ли софтбокса, ние не знаем къде се намираме и просто викаме маната, ще светнем лампата и те. Защото 8 часа е леко тъмно и студено. И последната сцена я сглобявахме. Нали, това е финалните етапи, които свършвам, където съм на дивана от дясно, което е в бакграунда, което бара е на едно място, ама дивана е в друго. Де факто отзаде. И продължава видеото напред. Сега трябва да скочвате и това е така. Так. Продължава видеото нататък. И ние трябва да отидем отзаде. А това отзаде е почти до Джамек. Просто става много смешно. И отиваме отзаде. Илян се мести и се вижда абсолютно всичко, което снима. 58 минута. Са тия стълби, глупости, петля. Това е блок със слаб. Не мога да го скоча. Ама знаем блокове. Добре, видях какво трябва да направя. И просто това беше много смешен етап, защото съм виждал отвънка как е по-светло. И има един момент, де вади очите на камерата, аз го махна. Не знам. Па може и да греша, може и да не е баща, и може и да не е толкова светло чак. Па може и въобще да не се вижда, аз само ви го казвам да го знаете. Защото е възможно да има етапи, които си вадите очите. Да се трена на слайма. Айде пак. 57 да се върна. Абе, като цяло аз съм много доволен от това Дев Бара, защото беше направено едно от видеята, видеото ми на най-професионално ниво е... Да, Дев Бара, нямам друго, защото той беше като филм. А скоро на най-професионално ниво ще бъде казано в интервюто с мен и Силян. Моля се за него, моля ви се, защото той прави също много хубави видеа. И се старае даже повече от мене. И като цяло това е. Неговото интервю ще каже, че ще направим филм за неговия канал, защото в моя няма да съвпадне все пак. Снимам гейминг. От време на време ще има разлики. Примерно някой друг влог може да направя. Бог мразя. Yes! Енди. Ви как е Фендър? Follow the arrows. Кой са звуките? Следвай стрелките. Смисъл? О мага, къде са стрелките? Follow the arrows. Кои стрелки бе, брат ми? Дата. Няма и никакви стрелки. Така. Не знам. Просто ще се върна където бях и то е ето тук. Ето там, ще е станало. 59-то ниво. И аз трябва да започна това. О, боже, това е много студен. Един в това със стрелката е там. 60-то. 61-во. Вдясно трябва да ида. Упа! Това беше интересно. Окей. Като цяло няма да разказвам повече от живота ми. Или ще разказвам, като свърша темите за сега. Better luck next time. Много сложно. Не мога ли да скоча директно в 61? Ау. Сега какво време? Трябва да се върнем.
О, мамка му! Ще се върна на островчето. Но мисля, че повече за личния си живот няма да разказвам. То не ще смисъл. Яко съм на кредит, мога да го отворя. Не. Просто за... Ала, брат! Аз се да заключим. Това тиеме тук такъв тясно гледа. Не! Не пак, брат. Окей, като цяло следващата тема е за новия компютър. Да, новия компютър ще бъде с... От това Skyblock направим. Ще бъде с интересни статистики, които най-високата игра, която ще бъде за неговата статистика е Red Dead Redemption 2, може би. Или Cyberpunk, не помня какво написат на вратовчет ми, да сгуби. Но като цяло така ще бъде. Аз ще съм много доволен от компютъра си, който... Ай, пак. Няма съм лошо. Няма да го повтарям на нещо, да че от 11 минути и пак не съм дал нещо много. Нали, остават само още 38 нива, но... Да, все още се твърди много. Значи от тук идваме... Но тук идваме на земята, батко, няма! Так. О, май трябваше да игра спирала, не знам паразит. Му личи, че е паразит. На къде, брат? А там? Я чакайте. Дайте ми секунда. Трябва да проверя нещо, ако сме тук. Облак не добро. Един, два, три. Значи може да се случи. Но ако го направя по-реалистично. 1, 2, 3, 4, 5 блока. Няма значение. Да станем. Изчезне. Добре, всичко е възможно. Не случайно е казано. И това е възможно да бъдеш нищо, което съм аз. De facto. Все още. Но за 14 брата съм глобален. Следващата тема дам в компютър. Най-високата игра, която ще може да издържа е или Cyberpunk, или Red Dead Redemption. Не помня мозъка ми такъв е. Но като цяло ще бъде с затворена кутия. Вие ще видите, като го покажа в кратък шорт. Затворена кутия, нищо повече. Аз така харесвам. В един момент желах отворена, но деца вижда вътре, ма смисъл. Тя 200 лева да ги вложиш в кутия, мисля, че е по-добре да ги вложиш в самия билд. Пък и изглежда по-яко, като е затворена. Не можеш да кажеш, че е геймърски. Само можеш, като прочетеш статистиките, ама иначе не можеш. Като са, това е. Стойната. В принцип трябва да е. Той е слаб. Ей, бошки, кеке! Съжалявам, хора. Просто пръста ми се пропусна и каза така. Окей, съм с стълбата предполагам. Явно не. А какво явно не на стълбата трябва да е, ма той ъгълче е отвратително. Окей, като цяло за компютъра няма какво повече да казвам. Обработка. О боже, аз съм напада. Толкова повече няма ни теми в края. Няма смисъл. Това видео няма да има много гледания, намирисвам го далеч. Защото твърде дълго и незинтересно. Знам, не вярвам да има много гледания. И не вярвам, че съм натам, но явно съм натам, защото ми изглежда като възможен скок. Трябва да погледам съм на така. Окей, гледнеча. Не знам, май това видео няма да е много закачване в YouTube. Защото става твърде дълго. За което се извинявам, но нищо не мога да направя. Просто трябва да... Ах, мама ти по... Добре. Втория епизод абсолютно нищо не мина за 30 минути. Сигурно и тоже е ти. Ей, бе, брат, спечи го, бе, брат. Абе, спечи го, бе, брат, какво ти пречи? Значи да е тук. И какво правим? Скачаме. Вали са самоубили. Еба. Това не може! Так не може. И от тук няма да стане.
Боже. А! Това не ми разката фамилията. Ай, кажи ми! Какво трябва да правя? Какво трябва да правя, мамо, стара? Да на спектейтери да гледам. Това е 65, аз съм на... Аз съм на 65, това кое е? Не пише. Аз съм пълен много време. Добре, вече ми знаете името. Що го забелязах. Значи до тук насам това. Яко се пусна. Окей, намерим нивото. Окей, бордър. Вече ми знаете името, за жалост. О, това не исках да се случва. Сега вече ще трябва да го коментирам. Не знам как да го коментирам. YouTube не знае името. А няма го цензурирам цяло видео. Вижте го. О, мамка, ма как ще си ревил на името, бе? О, той е бил вътре дърво! Брат, защо не се ревил на името? Аз съм пълен любоврем, няма ли да се досетя, бе? То пише в дясно, даже второто ми име се знае. Еми, хора, вече се запознаем. Приятно да се запознаем. Я вече ми знаете името. Окей, малко ми мръзва да го снем този паркур. Оооо, стига пана! Но ще го минем. Нещал съм нещо, ще го спомня. Като най-лошото. Най-лошото същество. Добре, трябва да скоча насам, ама после на къде? Смисъл. Може ли пак да го читам? Добре, пич. Така и няма... Офа, не, как ще да го видя? Не, бе, мини на спектейтър. Явно така трябва нещо да се направи някаква черна магия там, но аз не знам. И после на къде е Санчо? И да ви привичи въпрос да видим на следващото ниво 67. Предполагаме това. Извинявам се за това, че читвам, но просто малко ме омръзва да пуснем. Виж, чем теми за коментиране. Влогове ще има. Не обещавам нищо, но има шанс да ми блеснат някои идеи за влогове, които ще са, да, перфектно говоря, които са до някъде добре. В това видео, защо? Защо трябва да... Къде трябва да иде Санчо? Окей, нека да има къщата. Не прежарбей. Не виждам, че е лъческа. Направено за просто хора. Не! Мазна подига. Много ще има, но ще са много нарядко. Почти невъзможно да виждате такива, но ще бъдат по-напред. Може би като имам какво да правя. Може би един от влоговете, които се мисля, да обитаваме, да разглеждаме изоставени сгради в Стара Загора с моя най-добър приятел Калян. Или Гошко. Що му казах името? Майка му стара. Имам предвид Гошко. Що му казах името? Ей, в толкова лоша работа направих това видео. Не стига, че си е ревю на моето име за целия YouTube, ще се подбира. Защото съм си казал с капълното име. Окей. Какво правя сега? Окей. Ето го. И брат, това е много хубаво мозъчно мислене. Къде са? Накъде съм по дяволите?
Кажи ми! Ще е девето ниво, това защо е толкова грешна цифра? Ще пусна на това с двата блока и видях къде да бъде. Ляна. И ще я качиш. 4, 70, още 30 нива. Свършваме, да, влоговете бягаме. Аз там сам горе, бе. Ще има влогове, които шанса да има някой скоро е много малък. Може би през зимата, като е по-хладно и можеш да живееш вънка. Ще има. Може да има даже видео, където оцелявам с Илян, да. Неговото ми, ако не мога да кажа, свърши вече да е бахса от всякъде. Така. Но следващата тема. Развитие. Цяло съм много впечатлен от развитието си, което съм достигнал до сега. Нямах такива очаквания. От 9 таблата се изгармях до 11. Изгармях до 11. Глупо си говоря, аз съм даже по-добре в момента. Толкова добре не ми е бил каналът. 20. От никога. Но съм много акаунти в YouTube. Диня беше... Диня заказваше с името ми, което го знаете пък. Живота е лош. Живота е лош. Знаете ли, това не иска да се случва. Няма да го цензурираме, има някакви глупости. Ама защо той няма как да се направи това ниво? Няма да ми, как трябва да го. Предполагам по ама как да ида на тях веде, бе? Или е там? Ага, там грешки. Това са. Аз са... 1, 4, 5 блока. Разбрахме, че 5 блока са скачата, но... Аз смисъл изчезвайте от инвентара. Те! Успях. Е. Скачам тука и скачам тука. Оставах ми вече 28 нива. Не е много, ама това паркур просто ми извади душата. Мега е дълъг. Аз няма да смисля. О, не, това го минам. Това го минам в това видео. А пък вече остана наближи. Ча го спирам. Ама защо падам, бе? Защо ме то мръсен слайм блок? Пък на майка си... Не трябваше да го сложиш. Окей. Стълбата мръсник. Супер, предполагам, но там. Не страш, не, аз там идвам. Чакай малко. Другата стълба. Тук е другата стълба и не е това. Така, старши. Само така. Ма сега накъде? Хубаво съм тук, ма сега накъде? Го мисля добре. Так. А цяло трябваше да скоча на слайм блока, да дойде тук горе. И нацъкна бутона. Какво правим? Зараз съм екстремна. Не! Ти трябва да минеш пред цапел. Много почнах да читам, ама... Така, както да. Minecraft Challenge. Да, прочетал ви. Един чалендж, който ми е в главата от както съм почнал да снимам на Minecraft. Като цяло, както съм почнал да снимам гейми. Да, за Minecraft не помня едно. Мога ли да направя някакъв чалендж? Сказах. И чаленджа, който ще са няколко куче кажа, е... Ако умра, де факто, ако поема демидж, видеото свършва.
взема ли демидж, видеото свършва. А ще е втората вечера неща. Ама за да е по-интересно видеото, да секундата, ако е влезна, правя вечер. Не мога да спя, не мога да направя нищо. Само аз и моята клавиатура, моята мишка, моя мозък и мъчението. Не! Така. Цяло това е един от всички чаленджи, които имах в главата. Другия от много милиони чаленджи е нещо, ако видео в Майнкрафт, видеото трябва да свърши. Ето, звучи бая досадно. Примерно може да го направим мега досадно. Я кажем, ако видя примерно нещо често да се вижда, да кажем отца и обсъжда. Примерно казвам, но има по-хубав чалендж, които са Майнкрафт мапове. Това вече го споменаха, но трябва да направя черна магийка. И това е тук за рестарт стълба и скачаме тук. Скачаме. Така е възможно. Скачаме тук. Съжалявам за многото читване, просто ми омръзва да ги правя тия нива. Да, водата гличва много. 1, 2, 3. Как трябва да го направя? Обратно да се мъчим. Скачам. И целувам, идвам. Да. Злато, за мен. Това е припитва. Микровълна добре. Следващата тема. Следващата тема е следната, която не е точно тема. Написал съм просто бъдете здрави, защото съм го преценил, че като ги кажете всички 20 глупости и видеото ще е свършило. Ама съм си избрал толкова дълго ниво, че съм снямал на представа, какво правя съм всички с ниво. О боже, в момента не знам какво дори да... Мисля, че играта краш, но май така става. Чу да крашим, да няма нищо бързо. Ето ниво, в което да не читвам. Това беше лесно. Не казвам, че имам умения. Просто на последната тема съм написал бъдете здрави и това е. Лош живот е това там. Опа. Айде да бъдеш лесно. Моля те, то скок. То скок е майка си и баща си лайна. 78 стигнали, 80-то живота малко почва да проблясва. Това просто е загуба на време за мен и за вас. Най-вече за вас, защото не искам да ви тормоза да гледате един час от видео. Който е гледал Happy Hills, ще ви здраво да се баско. Защото това е едно от най-обработваните видеа в канала. Но на първо място няма да падне Дембара. Той просто е едно най-професионално го снимане. Скоро да нещо му бие рекорда за гледане. И рекорда за обработване, защото го обработвах. Колко съм го обработвал? Сигурно 2-3 дена. На 24-ти го снимах. Да, е май го... Не помня, знам, че го снимах на 24-ти, той имаше календар там. Ветерани на канала не се знаят просто. Сега, то 2 блоков джъмп. Според мен не може да бъде направено. Освен... Цяло нямам повече теми, които да коментирам. О! 80-то ниво, дами и господа! 80-то ниво.
Което ще ме бъде досадно. Само виждам, да. Той е такова е лесно в момента, ама не е за моите две скапани ръце. И да не казвам нищо. Да не казвам нищо, че той Бога се знае. О, ще посага към F3, F4 да читам. Ще посага. Трябва да го скоча. Трябва да го скоча. Което е не много блокове това. Това са около 1, 2, 3, 4. Ай, 5, 4, 5 блока. Да останем те на ръчето. Ръчи не става. Колко сака трябва да бъда, за да не мога да мина едно скапано ниво. Дори не е толкова трудно. Сега попадам след блока. Не! Айде пак. Сега това няма го скоча. Добре, виждате ли възможно. Един път ще го скоча и ще падна от него, макар пълня ли го време. Това знаете ли какво означава? Че аз наистина не мога да играм толкова. Предполагам и се надявам, че с времето ще мога да... Нали, ще мога да разбера как трябва да съм. Ще се науча на повече тактики във времето. Надявам се. Добре, в момента от този слайд мога директно да го мина. Ма мога и те да направя. Защото ми омръзна да снимам по толкова много време. Защото никой няма ги гледа тези дълги. Ей, са. Играш ме на мене. Не обичам да снимам толкова дълго. Защото никой няма да гледа. Това трябва да го направя за време, че връща. Дай да го. 6 секунди, че това няма. Това е на макс. Колито е тук го нацисна? Не! Аз ще падам. Мъже има много пада. Добре, съжалявам за читването. Просто буквално съм читвал повече, отколкото в спиралата. Трябваше да игра в спирала 2 или нещо друго. Със сигурност трябваше да игра това друго. Вече разбирам какво. О, защо пак е? Чай, какво е това? Това ще да лефна това. Кой да печели? Ай, сега не мога да се върна. Много си хубав. Що просто да направите? Защо? Ще го скипна, хора. Ще дойде сега. 74 ниво. Сега ми да скипвам. Не обичам хора, извинявам се, но какво направя? Ау. Подкрепа. Скачаме тук, скачаме тук. Боже! Трябва да скоча на далечното и да. Знаете, не далечното ми удължението, естествено, а не аз съм преди това е тук. Накрая ще скита цялото целият паркур, защото ми мръзва да снимам. Толкова време снимам, 33 минути. Де факто е повече, де факто е 3 часа сигурно. Да, добра, 2 часа. Почнах в колко? 15, сега до 7 часа обработка. Тук цяло не е толкова трудно се да му дигна качество. 1080p. Една Scary House с... Как беше? Спуки Scary на 4K. Мисля, сигурно вече е събрал 500 ден. Казваме на този скапан пак. Защо са хлъзга? Аз му натискам S на ето и то продължава с хлъзга напред мога. Трябва да там, да сме. Трябва да там. Черна магия 87. 89. 88. То. Мраза ли не нива? Защото се лъзгаш.
Той гледа печени. Ама не мога да направя така. Аз не мога са... Се върна, ама грешки. Мога. Взема след така. Взема така казах. Ей така. Ей така. И... Ей така. Какво? Брат, паркур ли играе или... Много специални мапчета. Просто искам нормален паркур да си говоря с вас. За 20 теми обсъждахме и пак времето не достига. В смисъл, темите бяха малко. Ама може да следете това. Съм много, ама какво трябва да правя? Трябва да бъде на масата и се скоча на това тук. Трябва да скоча тук. Просто трябва да скоча. Така, трябва да се кача тук. Трябва да се кача тук. Трябва да се кача и е тук. После е тук. Не, това е там предполагам. Надявам. Е така. Добре. После отгоре на чувствите и така. После пак на слаб блока и това тук горе. Е така. Е така. И минаш нивото. О, да. 93. И... Ама не от тук. Ето да го скочиш, че трябва да минеш през 1 милион паркурчета. Какво става? Това ще е едно. А колко команди използвам? Спиралата използва много малко. А той е по-хубав. По-интересен и по-труден едновременно. Не знам как работи. Аз трябва да дойда тук, трябва да дойда тук на столата, просто трябва да дойда тук. Ам ти скачам толкова... Тъмън казах, че нещо го прави, тъмън. О, срах цялото. Вижте къде да стена. Някакъв. Се какво да има. Дори готино да се няма. Ау. Аз няма... Защо се усъм? Защо се усъм? Не! Само да секунда. Тук съм. Така трябваше да спочина някакво пина вода. Сега това направим и минаваме вълкам. 96-то, най-накрая. Ето ги 1, 2, 3, 4. И шортото е дългото, нали? Имаше едно голямо дете го играх. Може би, защото пропуснах. Страна е бъдеще. Да? Имаше ли нещо голямо? Не знам къде беше. Дия. Ами трябва да юпи, не мога. Юпи, не мога. Значи ако дойде така, после се прибия, да скачам тогава. После тук, после тук. Сналяната, не. После горе, после тук. Казах. И тука! Айде. Пробвам пак. Не. Така. Не. Не! Що е наред, още не речко това. Още в момента не искам да се взема лука, да го сбия и те скокаш в монитора и като по филмите ми излезе ръката отвън. Това ли е дълго? Много хубаво. Аз съм на дългото, да.
Защо ме да регенерираш? Толкова ли беше трудно? Значи може да даде да направи 1 милион команди. Ама не може и да направи ни скапани чекпоинти и да махне регенерирашн. В смисъл, с чекпоинти ще му е по-лесно на него да се направи. И на хората ще е по-лесен живота му и сниги. Това са 100 нива, човек. Как си мислиш, че се прави? Откъде трябва да продължа? Някакво въртележка трябва да набра. Ако идвам от тук, е така. Е така, е така, е така, и тук съм блокиран. И после завръщаме тук долу. После завръщаме така. Се въртя постоянно. Ще да не отида нагоре. Без хубав паркур на време. Брат, защо трябва да го направиш толкова трудно? Снимам от 40 минути, това никой няма го гледа това видео, защото е дълго. Ето аз стигна го трябва. Сега трябва да ще пребора. Да. 58. 59. И трябва до дупката предполагам да влезем. Пак как трябва да стане пак? Щит. Ето щит. Ниво 100. Край, минахме. И какво трябва да стане се? Играх ти паркура за какво? Ниво 100. Се върне. Така. Нищо не пише, дори Thanks for playing ме е сложил. Аз го изиграх нещо. Ето. Сега на къде към? Пак ме да това предполагам, защото там на къде отиват лилите. Съжалявам за толкова много читове гора, но просто в края няма да правя толкова много видеа. Тези видеа може би няма да ги видите днеска. Айде да намерим го. The End. Най-накрая. Благодаря за играенето. Back to spawn. И мога да го играя отново, ако искам, но аз не желая, така че... Окей, няма значение. Окей. Благодаря ви, който стигнал защо до тук, който няма да имате. Един човек сигурно няма. Но, благодаря ви, че гледахте. Ако ви харесва видеото, не забравяйте да се абонират за канала с камбанката, защото повече не съм се старал това. Така че, до следващия път, бъдете здрави!